Хора, експедицията ни продължава от връх Вихрен. Ето го и моя баща. Ето там. Бяхме на връх Вихрен. Красивата гледка да показва. Кончето, кутало едно, кутало две. Показва ви. Слизаме до паркинга и сме напълно готови. Страшна мощ. Внимавай, че правя клипче за YouTube. Така че внимай какво говориш. Защото да не казвам това, което го направи на отиване към Вихрен. Той е верно. Той е напълно зверно. Връх Тодорка е там. Тори ни учи. Какво? Не, просто си ял много боб. И затова... Внимай, че правя клипче за YouTube, бе. Ейто ми го новия асистент. Айде, покажи се, бе. Владимире, покажи се. С лице към канала. Да се погледнат хората колко си красив. И как сутринта аз щях да повърна по пътя, защото ти зави много рязко завой за хижа Вихрен. А другия път май ще правим клипчета и за Синайница, Ама телефона ми ще трябва да е обаче на 200%, то няма как. Ето го и един кръст е там. Ще зумна малко. Там. Принц звер. Болония кръст е застанало лично това. Звер. Пълен звер. А от мен, чао.